блика. То сега до обяд ще излива вода. То без да скъра се. И плюс вода всичката се връща. Значи канализацията е... Наново излива. Ето. Виж, че от тук чакай да почне тук да вода. Ще идва навънка. Леглата взеха да са, Данчо? Да. Тя може да снеме, виждаш ли как бяха са наводнили, виж как бяха са отлепят. То трябва да отмества отдял. Че от е тук трябва, знаеш колко ще излиза вода. Ето тук много стана така. Аз снимам, да, то се вижда. Не мисля, че е достатъчно това да се види, че канализацията не функционира. Няма канализация.